Контактни лещи за далтонисти и пеленачета. Революционната технология вече се прилага и в България. Благодарение на лещите, мъж, който не е познавал цветовете, вече вижда света във всичките му нюанси. Българин, работещ във френска атомна централа, е първият далтонист, който благодарение на ето тази леща вече разпознава цветовете. Със сигурност след поставянето на леща за далтонизъм, света около пациента вече е с друга окраска и с нормално разпознаване на нюансите. Тайната е в тази червена точка на лещата. Когато се постави върху окото, тази червена точка съвпада с черната част на окото, зеницата, но става невидима, т.е. не може да бъде да се разпознае, че има такава контактна леща, а просто действа като възстановява нормалното цветно зрение на пациентите. Лечението с тази леща е изключително иновативно, тъй като голям процент от хората, особено мъже, до сега бяха ограничавани в избора на професията. Не можеха да получават шофьорски книжки, не можеха да се занимават с такива значими професии като летец, авиатор. Отскоро у нас има и лещи за пеленачета. От кърмаческа възраст може да бъде поставена леща в случаите, в които има вродено помътняване на лещата или пердеи. На 2-3 месеца бебенца, които идват тук при нас. Премахва необходимостта от поставяне на очила във възраст, в която реално те не могат да бъдат носени от децата. Другото предимство на лещите за кърмачета е, че те не трябва да се поставят и махат ежедневно, а с удължен режим на носене.